Здравей! В днешното видео ще си поговорим отново за това откъде идват парите. Как наистина да печелим пари. Това е второто видео от поредицата 3 такива. Ако все още не си гледал или гледала първото видео, просто погледни в канала, то е предното от предната седмица. Съветвам те да го направиш, тъй като днешното е логично продължение на предишното и съответно следващото ще бъде логичния завършек. И така, какво говорихме в предното видео? Има толкова много информация днес и толкова силно се разисква темата как да спестяваме и къде и как да инвестираме парите си. Нещо, което е наистина важно, наистина ценно и наистина много липсва в финансовата култура, не само на нас, българите, но и на много други хора по света. Аз нямам нищо против тези теми, не съм тук, за да коментирам тях обаче. Въпросът е, че за да спестяваме или да инвестираме пари, ние първо трябва да можем да ги печелим. И мисля, че тук е още по-големия проблем. Много малко хора говорят за това как наистина се печелят пари. Не конкретно чрез една или друга възможност, като че ли само това е начинът, по който могат да се печелят пари, а изобщо. Защо, например, едни и същи хора в едни и същи организации, може би в едни и същи екипи, в едно и също поприще печелят коренно различни суми понякога, а най-често различни, макар и с малко, не винаги хората печелят еднакво. Какво ги различава? В предното видео говорихме за това, че често си мислим, че причините за това хората да имат едни или други нива на доходи, т.е. да печелят едни или други пари, често мислим, че причините за това са в държавата, в икономиката, в населеното място, конкретната локация, може би образованието, може би конкретни умения. Не, че всички тези неща, взети по-отделно, не са важни. Напротив. Но отново, както коментирахме в предното видео, множество доказателства сочат, че може на една улица да има два еднакви магазина, например за хранителни стоки, единия, и това сме го виждали всички, единия процъфтява, продава, успешен е, а другия, който също продава храна, потенциално дори абсолютно същата храна, например, е пуст, в него изобщо влизат може би 10 пъти по-малко души, а колко от тях се купуват е друг въпрос. Как е възможно на една и съща локация или в една и съща икономика, в един и същи град, в една и съща държава, с една и съща законова уредба, да има хора, които правят едно и също, а получават коренно различни резултати? Също другото нещо, което обсъдихме, че не само, че не зависи от локацията, а и това какво наистина да търсим в днешно време. Днешното динамично време, което всичко се променя наистина много бързо, може би много по-бързо, отколкото ни се иска, но е факт. Трудно можем да предвидим какво ще се случи дори след няколко години на пазара на труда в конкретика. Само, че човечеството не е от вчера, промени винаги са се случвали и във времена на промени нещото, което е най-важно, са възможностите. Да успееш да видиш възможностите, особено в динамично време. Казват, че другата дума за криза е възможност. И наистина е така. Ако можеш да видиш възможността в кризата, ще бъдеш най-големия победител. Най-големия победител много по-голям, дори отколкото в едни прекрасни условия. Много различни от криза. Защото наистина по-предизвикателните времена дават много повече възможности на хората, които ги търсят на правилното място. И както споменахме в предното видео, днешното време изобилства от възможности. Само, че не възможности, от които да вземем, а възможности, в които да се разгърнем и да дадем повече от това, което можем, имаме и правим добре. Затова е важно да си зададем въпроса какво правим добре и как можем да почнем да го правим още по-добре. Може да не се наложи да сменим професията, може да не се наложи да направим абсолютно рязък завой към нещо, което може би нямаме опит в него, все още. Но това не е задължително да е нещо лошо, даже бих казала, че може да се окаже най-доброто нещо, което ни се е случвало. Стига отново да погледнем на него по правилния начин. За да бъдем в състояние да направим това обаче, има едно съществено условие. И за това ще говоря днес. Най-важното, може би наистина най-важното, извън контекста на днешното време и на всяко време, касаещо теб, точно теб, всеки един от нас по-отделно, е онова, което дълбоко вярваш по отношение на парите, на това колко трудно или лесно се печелят, на това дали въобще ти си в състояние да печелиш една определена сума и над нея, която олицетворява един определен начин на живота. И това е темата на нашето видео днес, на нашия разговор. Какво мислиш ти за парите и за теб и парите?
Това може да ти се струва най-абстрактния и най-маловажния въпрос точно сега. Но моя горещ апел е нито сега, нито някога подценявай този въпрос. Защото това е единственият въпрос, който е в състояние да промени абсолютно всичко за теб, независимо дали ти се вярва или не. Защото точно нещата, които дълбоко вярваме в себе си, за себе си и за финансовото състояние, в което живеем, е нещото, което определя нашите резултати. Нито това, нито може би още 10 видеа ще ми стигнат да обясня силата на убеждението и навиците, които то създава. Убеждения, които дори не са твои. Убеждения, с които си израснал или израснала, както всеки един от нас. Всички знаем, че средата е определяща. Да, ние много приличаме на своите роднини визуално, генетично и така нататък, но нещото, което най-много ни оформя като личности, е начинът, по който израстваме. Средата. Не само непосредствената в нашето семейство, но и с хората и разговорите, които попиваме докато растем. Моя апел днес към теб е: върни се назад. Задай си въпроса: какво наистина чувстваш, когато чуеш думата пари? С какво я отъждествяваш? Дали е нищета? Дали ти става неприятно? Дали обърни внимание на тези усещания, защото, повярвай ми, те определят цялото ти поведение. Дори когато искаш да отидеш и да поискаш по-честно и по-справедливо заплащане за труда си. Дори не говорим за големи бизнес идеи тук. Напротив, може да става въпрос просто да искаш да получаваш повече, да вярваш, че заслужаваш повече пари на работното си място, но дори да нямаш вътрешната сила и вътрешното убеждение, вътрешната смелост и спокойствие да отидеш и да заявиш това си желание. Да попиташ, да си ги поискаш тези пари, които знаеш, че заслужаваш. От страх. От страх, че може би никой няма да ти ги даде. От страх, че може би не смяташ, че някой ще оцени, че заслужаваш достатъчно. Всички тези усещания. Това може да е едно от тях. Може също да бъде притеснение за това, че нещата винаги, или пък асоциация за това, че нещата винаги се случват трудно. Без да съдиш, без да обвиняваш себе си или някой друг. Една истински честна и справедлива равносметка е нещото, което има потенциала да ти промени живота за винаги. Вярваш или не, тук и сега в едно YouTube видео, което просто е попаднало пред очите ти. Не можеш да си представиш до каква степен това, начина по който сме израснали, начина по който сме виждали да се случват чисто в финансов аспект нещата около нас, ни определя. Дали са ви стигали парите? Какво си чувал по отношение на парите? Че се изкарват трудно? Че ще ти дам пример с мен. Аз вярвах, че една конкретна сума пари, изобщо, осигуряваща не толкова конкретната сума като сума, защото тя, знаеш, променя се във времето, нещата се сменят, цените се сменят, няма голямо значение конкретната сума, а по-скоро начина на живот, който тя осигурява, едно определено поле. Аз вярвах абсолютно, с цялата си душа, че това е възможно за човек като мен. Съвсем сериозно. Не защото съм допускала, че имам ниска самооценка, не защото не знаех, че давам всичко от себе си, не защото не знаех, че се развивам, знаех го, виждах, че резултатите ми се променят, но до такава степен бях повярвала, че точно толкова и не повече от това е възможно изобщо за човек като мен. До такава степен, че дори не допусках такава възможност, не я и търсех. Не защото не исках да живея по-добре, не защото не исках да пътувам повече, не защото не исках да живея на различно място, не защото не ми се е искало. Просто защото до такава степен се бях убедила, че това и само това в тази рамка е възможно за мен, че дори имах усещането, че няма абсолютно никакъв смисъл да се замислям за това. Не си спомням и някога изобщо да съм разсъждавала по тези въпроси. Просто едни пари, получаваш ги, ако се намериш по-хубава работа, евентуално, което може би е въпрос на шанс и късмет, защото отново това се определя от пазара на труда в града, който живее, или държавата, които да ти стигат до края на месеца, може би един-два пъти максимум. Да отидеш на почивка в живота, в годината, това ми се струваше абсолютния максимум. И си мислех, че ако това постигна, значи съм постигнала всичко. Не, че има нещо лошо в това. Не казвам, че това е нещо лошо. Не казвам, че трябва да искаш нещо различно. Казвам само, че това е нещо, което аз до такава степен вярвах, че никога дори не се замислях, че аз мога да правя много повече неща. Че ако това е тавана на
сумите, които мога да получавам от пазара на труда в града, в който живея, да имам свободата да реша, да се запретна ръкави и да създам нещо допълнително, нещо странично, което наистина да ми носи доходи за човек като мен. Бях се убедила, че човек като мен изобщо не съм добра в продажбите и всякакви такива неща, които отново не вярвам, не мисля, че съм отделяла дори съществено време да разсъждавам на тях. Просто те стояха като един вътрешен глас, неосъзнат и определяха всяко нещо, което правя. И аз не правя разлика от никой друг. Твоята мисловна програма, твоята нагласа спрямо това какво е възможно за теб, какво ти мислиш за пари, тя може да е точно обратната. Може да е много по-положителна, но всеки има такава. Дори да е най-добрата, ти пак можеш да я промениш към по-добро, защото човек винаги има поле, където и пространство, в което да се развива още и още. И в това, напротив, не само няма нищо лошо, а е най-важното нещо, което всеки от нас трябва да прави. Защото повечето пари носят по-добра храна на масата, носят възможност да помогнеш с тях на повече хора. Повечето пари носят повече време. Дори не можеш да си представиш колко време има човек един път, когато не се притеснява, особено пък за минимума в живота си. Времето ти буквално се увеличава в деня. За възможностите да не говорим. Всичко това е нещо, което ти непосредствено можеш да дадеш на близките си, на себе си, защо не, даже много важно. Всички тези неща са важни, но много малко е нужно да погледнем навътре в себе си, но е нещо, което никога не правим, защото никой не ни е учил на това, защото никой не говори за това и защото до ден днешен, 2025 година, думата пари е нещо, което се избягва като нещо скандално. А всъщност парите са нещо, което ние ползваме всеки ден. Нещо, което не можем да избегнем, независимо дали ни харесва или не ни харесва. Парите са нещо, което определя всяко нещо в живота ни. Огледай се около себе си. Има ли нещо, което имаш в живота си, което да не е коствало определена сума? Включително здравето ти. Не само лекарствата, но и превенцията. Всяко нещо, така сме създали живота си и това няма нищо лошо в това. Парите са просто, пак го казвам го в предното видео, казвам го всеки ден на всеки, с който говоря. Парите сами по себе си не са нито добри, нито лоши. Това какво ние правим с парите и това до каква степен позволяваме да ни променят, не е вина на парите, а е нещо, което зависи от нас. Парите просто правят от нас повече от това, което вече сме. Ако си безскрупулен, ако си лош човек, парите просто ще подсилят тези качества в теб и обратното. Ако си щедър, ако си добър, ако си отзивчив, ще имаш много повече възможности да разгърнеш тези си качества, ако печелиш повече пари. Всички заслужават повече. Въпросът е да свършим нашата работа. Парите сами идват, когато ги поканим. Не без усилие, не просто е така, защото сме поискали повече пари. Но ти може да вършиш и сигурна съм, че потенциално вършиш страшно много работа. Даваш много от себе си, но може това, което дълбоко вярваш в себе си, да ти пречи да получиш това, което вече заслужаваш. Просто защото сам или сама се спираш. Дори да не ти се вярва. Много лесен начин да разбереш. Представи си, че става въпрос за пари. Представи си, че някой ти дължи пари. Представи си, че трябва да кажеш на някой или да напомниш на някой, че ти дължи пари или просто трябва да кажеш колко струва нещо, което ти продаваш. Чувстваш ли се неудобно? Ако да, помисли защо. Дразниш ли се, ако някой не ти връща пари, например, или пък естествено, това дразни всички ни. Не казвам, че не трябва да се дразнеш. Но особено ако се чувстваш неудобно. Склонен ли си или склонна да се откажеш от пари, които са си твои, знаеш, че ги заслужаваш, знаеш, че трябва да се върнат буквално при теб, ако примерно си ги дава назаем или пък трябва някой да плати за това, което осигуряваш, но си по-склонна да се откажеш от тях, отколкото да говориш за това. Смяташ ли, че е обидно? Смяташ ли, че е лошо? Смяташ ли, че буквално ти става толкова неловко, че по-скоро би ги прежалила, отколкото да повдигнеш въпрос? Това е един много лесен тест. Не защото казвам, че трябва да отидеш да почнеш да се кажеш с хората, да бъдеш безскрупулна, рязка за всяка една сума пари. Не. Казвам, че това много лесно може да ти даде знак над какво просто трябва да работиш. Над собствените си убеждения, над собствения си комфорт, да мислиш за пари, да се стремиш към тях.
Аз имах друго убеждение. Отнеми години ежедневна работа точно с психиката ми, точно с убежденията ми, да отработя това в себе си и продължавам да работя над надграждането му ежедневно, защото бях толкова убедена, че хората, които са стабилни финансово, които имат собствен бизнес особено и печелят доста добри пари, живеят доходен живот, имат други проблеми и плащат с нещо, което примерно никой не иска да плаща. Давам пример. Здраве, добри отношения и така нататък. Не, че много хора. Не казвам, че ако ти печелиш парите си по честен начин, заслужиш си ги, усъвършенстваш се, даваш все повече от себе си, заслужаваш си ги. Не казвам, че хората, които пренебрегват морала, които не заслужават парите си и ги печелят по втория начин, ще бъдат лишени от възмездие. Няма такъв. Живеем в абсолютно перфектна вселена. Всичко в природата е подредено, балансирано и по определен ред. Всеки получава това, което дава. Във всеки смисъл. Но, ако ти правиш всичко, което трябва, не би трябвало да плащаш и никой не плаща с това. Защото да, има много хора, които имат пари, печелят добре и имат лоши отношения с половинките си, или пък с семействата си, страдат от влошено здраве. Но има много хора, които нямат никакви пари и никакви възможности и имат същите проблеми. И в единия и в другия случай става въпрос за грешен подход към парите. Но не парите са виновни. Няма нищо лошо в това да се стремиш да имаш повече, стига да го направиш по правилния начин. Но това беше нещо, което аз не осъзнавах. И много хора, с които работят днес и помагам да направят същото, което аз направих, защото на мен някой ми помогна преди, колкото по-дълбоко почнем да търсим, толкова повече неща излизат. Понякога не е най-приятното нещо, но толкова много хора си носят буквално до самия край тези убеждения, които им пречат цял живот. И това е много по-тъжно, а го виждам всеки ден. И искрено вярвам, че за това трябва да се говори. Нашите убеждения буквално програмират поведението ни в много по-голяма степен, отколкото някога сме си давали сметка и може би някога ще си дадем. Всички тези навици, които имаме, всичко, което предприемаме, изобщо убеждението, от което го предприемаме, е това, което определя резултатите ни и банковата сметка в края на месеца. Просто се огледай. Виж колко много хора работят в една сфера, с това започнах. Колко хора работят в една и съща сфера, правят едно и също нещо, живеят на едно и също място и живеят коренно различни животи. Не само заради финансите, заради всичко, заради отношенията, заради начина, по който третират тялото си, начина, по който третират хората около тях. Външните фактори имат значение само до толкова, доколкото ти им позволиш. Знам как звучи, знам колко много бунт се надига в теб, защото може би чувстваш несправедливост на много нива. Това, което ти казвам, не е ти си виновен или ти си виновна. Казвам ти, ключа е в теб и решението е в теб. И само от теб зависи. Лично според мен, това е нещо, което ме кара да се чувствам добре, мотивираме. Тествала съм го много пъти, тествала съм го и със себе си, тествала съм го и с много хора, с които съм работила. И всеки път стигаме до един и същи извод. Ако аз се взема в ръце, всичко около мен се нарежда. Защото живота е отвътре навън, не обратното. Просто сме научени да мислим точно обратното. Но истината е, че не е така. Затова толкова много хора се движат като на автопилот през живота, не само през ежедневието. Това е за днес. Надявам се тези неща да са ти помогнали да ти привлекат поне вниманието, да ти накара да се замислиш. Ако искаш да ти помогна с това да откриеш наистина отговорите на тези въпроси, просто ми пиши. Тук долу в описанието оставям и линк към безплатната група, която съм създала. Там си говорим точно за тези неща, с конкретика, с много примери и от моя опит, и от собствения ми живот, и за много конкретни неща, как наистина да промениш тези убеждения, които ти пречат, за да може веднага да видиш резултати в живота си. За мен беше изключително удоволствие. Следващата седмица излиза видео номер 3 от тази поредица, в която завършва цикъла за това как наистина, какво можем да направим още днес, за да се научим да печелим парите си и те да стават повече. За мен беше огромно удоволствие. Чао и ще те видя в следващото видео. До скоро!